Именно към протеста отиваме сега. Хиляди членове и симпатизанти на ГЕРБ са на протест в защита на лидера си Бойко Борисов. С подробностите Румен Скрински. Здравей! Добър ден от Народното събрание. Както може да виждите зад мен, в момента симпатизантите и членовете на ГЕРБ вече си разотиват. Не така беше буквално допреди 15 минутки тук, когато от стълбите пред парадният вход на парламента Тома Биков от ГЕРБ обяви курс към предсрочни избори, оставка на кабинета Петков, както и разпускане на 47-то Народно събрание. В момента само полицейски кордон е останал тук, тъй като Томислав Дончев пък от ГЕРБ призова хората да се върнат от своите родни места и да продължат със своите занимания. По-рано протестът започна в 9 часа пред Министерският съвет, след което след около 2 часа симпатизантите и членовете на ГЕРБ се насочиха към сградата на Министерството на вътрешните работи. Там с символичен жест те вдигнаха ръце към сградата и поискаха оставката на вътрешният министър Бойко Рашков, след което се насочиха по улица Шишман към Народното събрание, за да поискат и тук оставката на Бойко Рашков, който, знаете, е в парламента и в момента тече парламентарен контрол. Той отговаря на депутатски въпроси. Атмосфера и обобщение на началото на протеста и какво казаха членовете и симпатизантите на партията на Борисов сега. Да вкараш в арест политическия си опонент, защото ти е неудобен, защото задава въпроси, на които нямаш отговор, за да прикриеш собственото си бесилие, че не можеш да се справиш в нито един сектор, нито с нито една криза. Това е абсолютно безобразие. Виждате, че снощи в 8 часа цивилни хора някакви влезнаха при Борисов. Така ли се прави в правовата държава? Какво искат да скрият управляващите? Може би да не се говори вече за цената на бензина, на олиото, на продуктите от първа необходимост или това, което ще се случи днес или утре с министъра на отбраната на щатите. Какво точно искат да направят? Това, което се прави, е една показна, но отвратителна акция. Ти да арестуваш жена пред детето, да арестуваш премиера, законния на България 50 години пред внуците му. Ставете му. Абсолютно неприемливо е очевидно човек, който няма как да бъде. Да се скрие някъде, това не е игла в купа сено, да бъде издирван, да се налага вечерта по тъмни доби. Истината е по светло, а по тъмно се търсят очевидно някакви други неща. Както виждате зад мен, току-що падна полицейската блокада и движението пред площад Народно събрание вече е възстановено. По-рано от ГЕРБ също така се оплакаха, че техни симпатизанти са били спирани в цялата страна от органите на реда, желайки да дойдат тук на протеста. Органите на реда са ги проверявали по думите им без причина. И още един сюжет. Тома Биков от партията заяви тук от парадният вход на Народното събрание, че ГЕРБ ще стартира инициатива в парламента за промяна на изборният кодекс и отмяна на машинното гласуване. Колеги, това е за сега. Румен Скрински за протеста пред Министерския съвет.